Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Задържаха в Узбекистан осъдения за убийството пред бившата столична дискотека Соло Илиян Тодоров. Той се опитал да се качи с фалшив паспорт от летището в Ташкент към Истанбул. Възмездие за неговите приятели, за тези млади хора, които са обезсърчени, обезкуражени и това, че всичко е безнаказано се случва в тази държава. Полицията задържа строителния предприемач Велико Желев. По предварителна информация става дума за разследване за принуда. Решихме Кемал Калачдароглу да бъде нашият кандидат за президент. Той ще се бори на изборите на 14 май да сложи край на управлението на Реджеп Тайип Ердоган. Наричат го турският Ганди. Добър вечер на 6 марта. Вие сте с късната емисия Посвети у нас. Аз съм Ангел Бончев. Започваме с новина от последните часове. Задържан е собственикът на хидрострой Велико Желев, научи Посвети у нас. Полиция претърси офиса на бизнесмена в негово присъствие на столичния булевард Цар Освободител. По неофициална информация разследването е за принуда. По информация на Посвети у нас, в Министерството на вътрешните работи има данни, че Желев е упражнил насилие и е принудил свой служител да подпише документи с невярно съдържание. Преди половин час Велико Желев беше изведен от офиса си с белезници и беше отведен от органите на реда. Обискът приключи. Велико Желев е бив шеф на Агенцията пътна инфраструктура, а името на дружеството му Хидрострой е сред компаниите, получили авансови плащания за строителството на автомагистрала Хемус. Тринадесет години след двойното убийство пред бившата дискотека Соло и 10 години след окончателното осъждане на доживотен затвор, Илиян Тодоров е задържан в Узбекистан при опит да отлети за Турция. На Великден на 18 април 2009 година той прободе смъртоносно 21-годишния Кирил Важаров и 24-годишния Васил Александров. Първоначално Тодоров беше оправдан от Софийския градски съд, но апелативните магистрати, както и върховните съдии, го признаха за виновен. Тодоров беше обвинен за общо държавно издирване, след като не се яви в затвора, за да излези присъдата си, но от тогава беше в неизвестност. Възмездие за неговите приятели, за тези млади хора, които са обезсърчени, обезкуражени и това, че всичко е безнаказано се случва в тази държава. За мен днеска обаждането на негови приятели, които разбраха, просто разбрах, че в гласа им имаше съвсем друга нотка. Като че ли, как да ви го кажа, тя не е радостна, в никакъв случай не е радостна, но някаква качели надежда, че има някакво възмездие. Ето тук може би намирам думата възмездие. За Михаил Важаров смъртта на неговия син не може да бъде изкупена. Но след години обикаляне на съдилища казва, че най-трудно е приел първата присъда. Когато Софийският градски съд оправдава Илиян Тодоров за двойното убийство пред бившата дискотека Соло. Като характерното беше, че помощник съдията беше с особено мнение и абсолютно категоричен, че той е извършител. Но въпреки всичко, сега Чаналова го освободи и не му наложи абсолютно никаква мярка. От кумова срама, поне международния паспорт да му беха отнели, нали, някаква мярка да наложи, докато се пронесат другите инстанции. Какво да й кажа на сега Чаналова? За мен е... Спокойно ли спи? Все още душата е спокойна ли е? И накрая трябваше един френски посланник да се обади, за да е изгонат от системата. Това е жалкото. Жалкото и... Но не вярвам да има някаква гузна съвестия.
Илиян Тодоров е освободен през 2011, а две години по-късно апелативният съд му налага едно от най-тежките наказания – доживотен затвор. Присъдата е потвърдена и от Върховния касационен съд, но тогава вече Тодоров е изчезнал безследно. Обявен е за международно издирване с червена бюлетина на Интерпол. 10 години от Тодоров няма и следа до 1 март, когато на летището в Ташкент е задържан с фалшив паспорт при опита да се качи на самолет за Истанбул. Предстои от наша страна изпращането на документи за екстрадиция съгласно сключен договор между Република България и Република Узбекистан, подписан между страните през 2004 година. В тази връзка главният прокурор на Република България ще поиска спешна официална видеоконферентна връзка с главният прокурор на Република Узбекистан. Прокуратурата в Узбекистан е образувала досъдебно производство за извършено от Тодоров документно престъпление. Според източници на По света и у нас, Илиян Тодоров вече е най-от двама от най-добре платените адвокати в Ташкент, които да го представляват по време на процедурата за екстрадицията му у нас. До 6 месеца се очаква мерките на държавата срещу спекулата да дадат резултати и да доведат до понижение на цените, съобщи пред БНТ председателят на Комисията за защита на потребителите Стоил Алипиев. По думите му, поевтиняване се очаква при стоките, чието ценообразуване е резултат от нелоялна търговска практика, и това са предимно хранителните стоки. По данни на Комисията за стоковите борси и тържищата, въпреки проверките, поскъпването на храните в първите дни на месец март продължава. За последните месеци Комисията за защита на потребителите е проверила цените в над 470 търговски хранителни обекта и при тях са открити 452 нарушения. 200 са свързани с нелоялни практики. Сред тях преобладава подвеждащата информация от страна на търговците. Често те привличат потребителите с промоционални стоки, които не са налични. Ежедневие са неверни обяви от типа на 3 на цената на 2 или само днес на тази цена. Тези нелоялни търговски практики, използвани в големи обеми, използвани от големите пазарни играчи, които държат над 50-60% от пазарен дял, изкривяват целия пазар, завличат по-малките търговци и се явяват тази предпоставка за изкуствено завишаване на цени. При проверките върху цените, които се извършват в момента, са установени надценки от страна на търговците, надхвърлящи 90%. При това тези проверки са извършени в различни краища на страната, в големи търговски вериги. Прогнозата е, че въпреки взетите мерки от страна на държавата, резултатите ще се усетят след няколко месеца. Все пак след констатирането на такива нарушения има административни срокове, които са необходими да изтекат до издаване на съответните заповеди за забрана на нелоялните търговски практики и, разбира се, необходимо време за прецизна обработка на цялата документация. Търговците са раздвоени в преценката си дали проверките са довели до поевтиняване на цените. Пламен Панайотов е управител на хранителен магазин в Русе. Казва, че много от колегите му са фалирали, а той, за да оцелява и да не губи клиенти, слага минимални надценки. Всеки божи ден ми носят нагоре цени. Всеки божи ден. И на началото на годината имаше леко увеличение, но сега малко така се подзадържаха цените. Има лек спад на някои видове, не на всичко. На някои видове кашкавали и сирени. Няма промяна. Ето, виждали, така влязох. И пак същото. Цените 2,10 картофи. И мислите ли, че цените след 2-3 месеца ще се понижат? Не. Не мисля. Категорично. Защо? Нямаме такъв опит в годините да се понижават цени. Аз не усещам промяна все още, но са прекалено високи. А така, потвърждавам, че най-вероятно има спекула от най-вече от прекупвачите. Данните показват, че поскъпването на храните е продължило и в първите дни на март. Поскъпнали са оранжерините, домати и краставици, морковите, портокалите и пилешкото месо. Все пак някои продукти поевтиняват. Сред тях са олиото, картофите, ябълките, кравето масло.
По света специален апелативен следовател поема разследването на влаковата катастрофа в Гърция, търсейки наказателна отговорност на всички замесени в инцидента от нощта срещу 1 март. Освен това, финансовата прокуратура започва разследване на проектите, които не са изпълнени в гръцките железници ОСЕ. 6 дни след трагедията в южната ни съседка протестите не стихват. 57 празни стола. Върху тях червени карамфили. 57 места, които никога повече няма да бъдат заети от хората, загубили живота си при влаковата катастрофа във вторник вечер. Мълчаливия протест е пред Министерството на транспорта. Ресорният министър подаде оставка, но това не означава нищо, казват събралите се тук младежи. Издигат плакати с надпис «Няма да забравим». С всеки изминал ден става все по-очевидно, че това е престъпление, а не инцидент. Това казваме ние, младите хора, със своите протести. Изпълнени сме с ярост, гняв и болка. Искрени съболезнования на близките на загиналите. Тези хора загубиха живота си по трагичен начин, а извиненията на правителството са просто празни думи. Премиера Кирякос Мицотакис поднесе извиненията си към близките на загиналите вчера и обеща спешни мерки в ЖП сектора. Часове след като отправи молба за съдействие към Брюксел, председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен съобщи, че железопътни експерти от комисията ще посетят Гърция в следващите дни. Очаква се те да дадат препоръки за модернизиране и подобряване на сигурността на железниците. Единственият обвиняем за жестоката катастрофа остава в ареста. Началникът на гарата в Лариса беше задържан часове след трагедията в сряда, а в късния следобед вчера беше разпитан в съда. 59-годишният мъж признава вината си. В момента на катастрофата вниманието му било насочено към посрещането на друг влак. Клиентът ми каза абсолютно всичко, което знаеше, каза истината. И беше съкрушен. Разказа точно какво се е случило, без да се страхува от последствията и с ясното съзнание, че ще трябва да поеме отговорност за действията си. Сега всичко е в ръцете на съда, който трябва да реши дали обвиняемият трябва да бъде осъден. Според експерти по железопътни превози, в рамките на разследването е важно да бъде установено дали той е бил уведомен, че товарният влак се движи по същите релси, както и дали датчиците в гарата показват реалното местонахождение на композициите. Ключово е изследването и на черната кутия, ако е оцелява след пожара. Черната кутия съдържа данните от тахографа, също и запис от разговорите между машиниста и началника на гарата. Ако бъде открита, е важно да бъде изследвана от независими експерти, за да е сигурно, че разследването няма да бъде манипулирано. Шести ден продължават протестите на студенти и служители в железниците. Това не е човешка грешка и обади се като стигнеш, огласят площади в Атина, Солун и други градове. За сряда е планирана мащабна общонационална стачка. Месец след катастрофалните трусове в Турция без подслон остават 1,5 милиона души. 2 милиона пък напуснаха засегнатите райони. Властите плащат пътя на желаещите да се изселят. В съседна Сирия расте броят на починалите от холера на фона на опасения, че болестта ще обхване и Турция. Броят на жертвите в двете страни е почти 52 хиляди. По данни на Организацията на Обединените нации, бедствието е оставило 210 милиона тона отломки. В слой с дебелина 1 метър те ще покрият район от 100 квадратни километра, колкото е площа на град Барселона. След земетресенията валутният резерв на Турция олекна с 8,5 милиарда долара. Саудитска Арабия днес подписа споразумение, според което през декември ще направи депозит от 5 милиарда долара в Националната банка на Турция. Отново в Турция. Лидерът на Народно-републиканската партия Кемал Кылычдароглу е кандидат-президентът на опозиционния алианс. Той ще се изправи срещу Реджеп Тайип Ердоган на изборите на 14 май. До номинацията на Кылычдароглу се стигна след тежки преговори, след като лидерката на една от 6-те опозиционни партии обяви, че напуска коалицията. Как беше постигнато компромисното решение и какви са залозите от Джанан Дурал? Компромис, постигнат с цената на маратонски преговори, продължили през целия уикенд. Шесторната маса бе на крачка от разпад, но надделя желанието да бъде направен реалистичен опит, управляващия вече 20 години Реджеп Ердоган да бъде свален от власт. Решихме Кемал Кылычдароглу да бъде нашият кандидат за президент. Нашият съюз е съюз на мира. Единствената ни цел е да водим страната към просперитет, мир и по-светло бъдеще.
74-годишният лидер на Народно-републиканската партия завършил публична администрация. Дълги години работи в Сметната палата и Министерството на финансите. Наричат го турския Ганди. Миролюбив, упрекван, че е прекалено умерен за политик. През 2017-та вървя пеша от Анкара до Истанбул в знак на протест срещу Ердоган. До решението се стигна, след като в събота лидерката на Добрата партия Мерал Акшенер обяви, че се оттегля от опозиционния алианс, тъй като не подкрепя кандидатурата на Кълъчдаролу. Турската желязна лейди, както я наричат, настояваше кандидат президент на опозицията да бъде или кмета на Истанбул Екрем Имамоглу, или този на Анкара Мансур Яваш. И двамата, членове на кемалистката Народно-републиканска партия. Те отказаха да се изправят срещу лидера си, като вместо това се съгласиха, ако опозицията спечели, да бъдат вице-президенти. Заплахата на Акшенер, която оглавява втората по големина опозиционна партия, криеше риск победата на изборите да бъде подарена на Ердоган и неговата партия на справедливостта и развитието. На 14 май гражданите на 85 милионна Турция отиват на ключови избори 2-1 и ще гласуват за членове на 600 местния меджлис, а също и за президент. Според проучванията, партията на Ердоган се ползва с подкрепата на около 30% от хората. Над 42% обаче са гласовете в полза на обединената опозиция. Сблъсъци между полиция и демонстранти в Атланта при протест срещу изграждането на нов център за обучение на силите на реда. 35-ма са арестувани, над 20 ще бъдат обвинени в тероризъм. Недоволните наричат проекта Коп Сити и виждат в него нарастваща милитаризация на полицията. Те критикуват и разполагането на полигона върху горски участък с площ над 30 хектара, който определят като белите дробове на Атланта. Там униформените ще тренират стрелба, преследване с висока скорост и гасене на пожари. Властите обвиняват за сблъсъците група демонстранти, които са използвали мирен протест като прикритие за координирано нападение срещу полицията и строителната техника. През януари на мястото имаше друг протест след убийството на 26-годишен активист при полицейска акция за прочистване на района. Полицията очаква нови протести, насрочени за следващите дни. Връщаме се у нас. Две нарушения откри екоинспекцията на плажа в Равда. Скандалът гръмна през почивните дни, когато беше засечен багер да разкопава ивицата. Проверката показа, че са разрушени задаващи се и дюни и е увреден брегът. След като от екоинспекцията в Бургас преустановиха изкупните дейности по плажа, днес извършиха повторна проверка. Беше извършено замерване на това, което е извършено на територията на морския плаж и съответно това, което установихме, ще бъде сравнено с цифровите данни, които имаме в инспекцията, за да установим обхвата и съответно дейността, какво точно е засегнала. Пясъчните диги са високи около 2 метра и ясно се личи, че пясъкът е взет от брега. Заснетите GPS координати на разкопаната част от ивицата са показали, че има частично засегнати зараждащи се дюни и увреден брега. Концесионера на ивицата не пожела да застане пред нашата камера, но обясни, че дигата се изгражда, за да се защити брега от бурното море. Това не е забранено от закон, не е забранено от никоя наредба. Напротив, това не е вменено като задължение и ангажимент по договор на всеки един стопанин на морски плаж. И ако ние не възстановим, не опазим и не подготвим плажа в летния сезон по начин, по който е безопасен и приятен за плажуване, ние съответно сме санкционирани от съответното министерство. Искам да ви покажа снимки на световни практики. Това се прави с цел за запазване на морските плажове. Жители на Равда останали очудени, след като видели как багера копае в пясъка. Твърдят, че ивицата никога не е била компрометирана от морето през зимата. За мен това е някакво безумие. Тая дига, която е изкуствената, подпазиш, никога не е имало някаква интервенция от страна на морето. Нищо тук не може да се загуби. Освен ако се натовари на някакви камиони и се изнесе. Тогава се губи. Това нещо пак ще се застели, защото морето си има тази способност да изважда, да отмъква. Защитни диги могат да бъдат изграждани, само да не е в плаж, който е предмет на защитена територия. Тази дейност става обикновено координирана с регионалната инспекция по околна среда, в която ние описваме с какво е необходимо да се бъде съобразена, за да няма нарушения. Сега полицията трябва да установи нарушителя, след което ще бъде глобен.
Завършваме с една любопитна коала, която реши да напазарува в бензиностанция в Аделаида, Австралия. Кадри от охранителна камера са запечатали момента, в който животинчето влиза в бензиностанцията и се оглежда с интерес. След като се разхожда между щандовете, решава да се покатери върху един от служителите. Работещите в бензиностанцията казват, че 40-минутния престой на новия им колега е минал без происшествия и коалата се е чувствала добре. След това от службата за контрол на диви животни се е върнали в природата. Така видяхме днешния 6 март. Прогнозата за времето ще ни представи Ева Кикерезова от екипа подготвил късната емисия по света у нас. Спокойна нощ, госпожи и господа! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.